Дай ми 12 лева. Моя ли е чужда? Абе, моя бе, моя, ама дали е само моя, дали е и на други, не знам. Да ми се отваряш. Ми ще отварям очите. Има един тук ухажор, всеки ден идва. Ама кой? Защо е ухажор? Кой го подтикна към това? Ти си Влюбен, той звънов, любовни писма. Ти гледай, ти да ни... Хареса ли ти? Хареса ли ти сладоледа? Добър ден. Гледайте. Мамо? Да. Това е колкото? Мамо. О, само пустиш. Каже вътре, бе. Това беше много хубаво, не? Това си правите. Терено. Колко слагаме? Децата. Внимателно. Или комбинация. Но Да, и достатъчно. на Рафаела. Една и на Рафаел и Рафаел. Ще видиш ли? Това много ще ми дава. Ето ме тук. Аз три. Възрастна е бабата.